Единственият голям проблем в този момент е, че влизаме в политическа криза. И всъщност тази политическа криза ни вкарва в трудност с преговорите ни с нашите партньори, които не знаят реално едно следващо правителство какво би направило във връзка с плащане в рубли, неплащане в рубли. Всички тези неща са в момента неясни и затова нашите партньори, включително и така съседните страни, които трябва да мине газа през тях, изчакват да видят какво се случи. Така че тази политическа криза наистина струва в момента много на българските граждани. За съжаление, това, което видяхме до днешния ден е, че нямаше 121 човека, които да не ги е страх да кажат не на задкулисието. Този ред на мисли в 17 часа господин Асен Василев ще даде ли на президента изпълнен мандат? Ами това, което в този момент знам, понеже тази сутрин, между другото да ви кажа, толкова много осъзнаваме тежестта на отговорността, която имаме, че дори в днешната сутрин всички наши депутати продължиха комуникацията с депутатите от Има такъв народ, да им кажем, нека да забравим политическите разлики на страни. Единственото, което ви молим, е да сте независими и да можете да взимате независими решения от задкулисието. И към този час какъв е резултата? Ми до този момент мисля, че мандатът ще бъде върнат, за съжаление, без да има подкрепата от 121 депутата. Но това, което аз исках, мисля, че показахме на целия български народ, което пък е важно от друга страна. Защо ние сме толкова сигурни, че не може да направим поредната сделка с задкулисието? Защото, ако погледнете какво се случи, в единия вариант можеше да дадем 2 милиарда на 8 човека в същите строителни фирми, които щяха да направят поредните магистрали по стария начин, а другия вариант ги дадохме на българския народ, на пенсионерите, на младите семейства, намаляването на цената на бензина. Така че, когато говорим, че сме против задкулисието, това не е теоретични думи. Тези 2 милиарда къде отиват? В джобовете на 8 човека или в джобовете на всички българи? Всъщност нашата борба от тук нататък ще продължи изцяло в това, че България трябва да се извоюва абсолютната независимост от това задкулисие, което толкова години е задушавало всъщност средствата на българските данъкоплатци. Господин Петков, ще подкрепите ли? И ще подкрепите ли мандат на някой от другите ви коалиционни партньори, ако такъв им бъде даден от президента? Ние ще подкрепиме абсолютно всичко, освен да имаме реален партньор, който да бъде в политиката, господин Пеевски. Няма да го допуснем. Господин Борисов няма да го допуснем. И господин Слави Трифонов няма да го допуснем. И някакви външни сили да нареждат парламента също няма да допуснем. Така, че мандата бъде връчен на Има такъв народ, ще ги подкрепите ли? Това, което сме го казали не веднъж. Ние искаме, осъзнаваме тежестта и ще говорим с абсолютно всички. Те могат да кажат, че дори аз като министър-председател лично съм се обръщал към повечето депутати лично. Толкова ни е голяма заангажираността и толкова осъзнаваме колко е важно България да има правителство. Единствената цена, казвам отново, която не бихме платили, е тези 2 милиарда да отидат в джобовете на 8 човека. Има ли шанс до 5 часа да се намерят тези допълнителни гласове или е категоричен сте, че ще бъде? Аз лично се очаквах, че историческата тежест и съвестта на тези хора ще надделее над страха. Ще бъдем до последния момент отворени за диалог, но ако това не се случи, ще знам, че сме изпълнили нашето обещание към българския народ по истинския начин. Когато казахме нулева толерантност към корупцията, това означава точно това, което правим в момента. Благодаря ви. Казвате, че политическата нестабилност в момента пречи за сключването на нови договори за газ, нали така? Да, така. Кажете ни всъщност, при положение, че явно вървим към избори, ако не успеете да изпълните мандата и около там нататък мандатите не се изпълнят, какво означава това? За хората в България, за предстоящите месеци, ще има ли газ? Значи това, което означава е, че изпускаме историческо време, изпускаме шанса да напреднем и да довършим. Аз всъщност много искам да поздравя и министъра на енергетиката, който е до мен, който и до последния ден, в който сме в това правителство, ще продължи да работи,
за да довърши диверсификацията, която започнахме, и продължава да говори с нашите партньори, но истината е, че изпускаме историческо време на парламента, изпускаме възможността да прекараме 40 закона и закъсняваме с реално 90 дни, изпускаме възможността за усвояването на част от парите по плана за възстановяване, изпускаме шанса да сменим управлението на КПКОНПИ, изпускаме възможността да има съдия, който да може да следи какво прави главния прокурор, а не да бъде безнаказан. Вчера видяхме поредния случай. Говориха и накрая какво? Същия главен прокурор да си остане. Все едно, че те не чуват българския народ какво им казва и какво е най-голямото желание за справедливост в България. И това явно няма да се случи, освен ако ние в следващия парламент нямаме едно мнозинство от хора, които са независими, които са казали България ни е кауза, не ни е интересува вътрешно политическите игрички. Един път завинаги трябва да изчистим България зад колисито и това ще ни бъде, всъщност, ако стигнем до избори, тези избори ще бъдат като някакъв тип допитване до българското население. Искаме ли България да бъде България без всичките тези задколисни играчи, които искат да ограбват обществените средства, или искаме да имаме една нормална държава, където средствата отиват, където трябва да отидат, където имаме истинска диверсификация, където няма лобита, които да ни контролират. Това ще бъде почти като референдум за или против мафията. Да, аз ви попитах за газа. Има ли шанс България да остане без газ в средата на август, например? Не, няма шанс за средата на август, но ние имахме много ясен план какво да направим. От тук нататък, ако това правителство бъде сменено с едно служебно правителство, отговорността отива изцяло при служебното правителство. Да, но те ще работят. Да, благодаря ви. Това, което вие сте договорили, вашите договори също ще изпълняват. Господин Петков.